Пресният фасул се почиства и се сварява в кипяща подсолена вода. Трябва да остане леко хрупкав. Отсежда се, залива се с студена вода, отново се отсежда и се посолява. Брашното се смесва с бак пулвера, сол и черен пипер на вкус. Прави се кладенче, чукват се яйцата, наливат се около 150 мл студена вода и се разбърква. Трябва да се получи средно гъсто тесто за паниране. Фасула се овава в брашно. След това се потапя в панировката и се пържи на маслена баня до златисто. Отсежда се върху решетка и се поднася с сос по избор.